Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на електронната ни поща. Христо Рачев пита, кой в крайна сметка контролира и засича времената на пилотите по време на тяхното движение? Кой гарантира честността и безопасността и безпристрастността, простете, при отчитането на времената на обиколките, пит-стоповете, наказанията 5 или 10 секунди? И в модерния 21 век абсолютно всичко се контролира по електронен път. Няма хора с хронометри, които да засичат обиколките на пилотите. В крайна сметка всеки автомобил разполага с транспондери, те са свързани с много така комуникативни съоръжения на самата писта, всичко е под пълен контрол, абсолютно всяко преминаване, виждате как се следи излизането от ограниченията на пистата, така че няма възможност да бъде направена някаква не съвсем коректна промяна в полза на един или друг състезател и при засичането на спиранията в бокс. Абсолютно всичко е много строго така следено чрез електронна техника и то от повече от един източник. Така че няма как да бъде нарушен правилник по какъвто и да е начин в който и да е момент. Мисля, че самото засичане на движението на автомобилите на тези неща вече от много-много години не е обект на специално внимание. Още 70-те години компанията ЕР, която сега е ТАК ЕР, която бяха купени от Техник Давангард, тази компания на Мансур Оджех, който сега е акционер все още в Макларан, преди да купят швейцарските часовници ОР, те бяха снабдили вече Формула 1 с цялата техника по време измерване. После години наред бяха Оливети главен така хронометрист на състезанията. И всичко е толкова развито, че няма съмнение в тази посока. Не мисля, че има някаква, кой знае колко специална технология, която да бъде коментирана. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.